Годишна полева презентация на селскостопанска техника проведе добричката фирма Стойчеви 5762 ООД в полето край село Добрене. За събитието дойдоха над 100 земеделски производители от цялата страна, за да се запознаят с новостите в машинния парк, а и за да видят в зрелищно представяне технологията на работа. Показаните в двата презентационни дни трактори бяха комбинирани с прикачен инвентар от Great Plains и Уния. Идеята на организаторите е била именно да демонстрират технология, а не просто дефиле на машини. Ние всъщност тук се опитваме по-скоро да покажем повече технология. Тоест, вече познатите машини, всъщност как трябва да бъдат прилагани. Каква последователност, коя машина за какви условия се използва, кога е правилно да се използва, кога не е правилно, няма да се постигне ефект. Какъв е начинът да се използва така, че да се постигне максимум от възможностите на самата машина. Съчетанието и с други машини в различни технологии, в процеси и така нататък. Всъщност, това е по-скоро иновативното, което правим на тази презентация, защото нали, всички и ние до сега, така да се каже, показвахме машини, но ги показвахме сами по себе си. Тоест, тази машина е такава, тя изработва това. Но как тя се вписва в технологичния процес и как е правилно се комбинира в технологичния процес е нещо, което е доста по-сложно от представянето просто на една машина. В полето на Добруджа бяха пуснати новите модели трактори Zetor Fortera, Zetor Proxima Power и Zetor Proxima Plus. С нова навесна система, нови означения, малко обновление в задната част, кабина и така нататък. Разбира се, всичко е свързано с постоянния стремеж за доусъвършенстване, модернизиране и така нататък на машините. Нови машини има от Уния, полския концерн Уния. Тук е представен така новия дисков агрегат, система Twix, това с двойни дискове, т.е. по два диска на един държател с пружинна защита, с различни диаметри 660 и 610, които работейки заедно при различна периферна скорост така осигуряват едно доста добро обработване на почвата, нарязване растителността, тъй смесването му с почвата. На Great Plains сме показали една сялка, която тази година за пръв път я внесахме. Тя е за окопни култури, те наречените пролетници. Тя е пневматична сялка, но за разлика от останалите сиялки, които се продават в България, тя работи на налягане, а не на вакуум. Тук е малко по-специфично. Като конструкция, факт е обаче, че осигурява една изключителна прецизност на сеене. Тази година тази сялка засява, мисля, че около 4000 декара слънчоглед. Понеже следим развитието така на този слънчоглед доста отблизо, за да видим къде са пропуските, къде са недостатъци или предимства на самата машина. За сега отчитаме така доста добро интензивно развитие на слънчогледа, доста добро равномерно развитие по различните полета, не само в едно конкретно, което означава, че наистина машината, която поставя семената в почвата, има голямо значение за развитието на последващото растение. Освен демонстрацията на машини, домакините бяха организирали тест-драйв за желаящите да пробват надежността на тракторите. По време на традиционната трета годишна презентация бяха разположени щандове на някои от най-известните фирми за семена. Така земеделските производители успяха да се запознаят с новостите и в това направление, както и да договорят покупки. Третата национална презентация на Стойчеви беше придружена с атрактивна оферта от 5% отстъпка при договаряне на машина на полето. Изненадата е по повод 20 годишния юбилей на фирмата, а обещанието е за още добри оферти при следващите събития, организирани от Стойчеви 5762 ООД.